И така, здравейте хора, аз съм Лалтън и да, компютърът ми се оправи и се завръщам. До сега снимах няколко влогчета, така, гордо. И да, водата ми драстично паднаха, вече съм 140 и не знам, просто... Вау, имам нови хора. Някои, които не ги зная. Добре, 140 пък. И да, достигнах 5000 гледане, 5130 нещо. И да, тук няколко влогчета. Даскалото започва, новия ми телевизор, идно влог. 17 августа трябва да го прекръстя. Така, аз в принцип написах друго, но няма значение. И да, хора, исках това да кажа. Оправих си компютъра, завръщам се. И днес е 14 и утре 15 септември. Най-мразът е от този ден, но някой се прави. Добре, бай-бай.